Ох, ужас. Рапакс получи тежък удар в гърба от скалата. Кой е за Рапакс? Не ви чувам. Той има нужда от подкрепа. Охо. Но и Руфус се бие добре. Руфус! Подкрепете и Руфус! Той се бие достойно. Еха! Бие се достойно, съжаление. Отидете шковка. На Рапакс си казва думата. Какво да го правим? Еха! Миролюбовата публика. Не, наистина, Руфус се бие повече от прекрасно. Нямаше много шанс от Рапакс, макар че имаше своя късмет. Нека живее! Защото смелите заслужават тази чест. Браво! На Рапакс!